И здравейте хора, втора част на Random Spin и сега ще видим кой ще ми е герой. Така, кой се пада? Митик. Ако ги нямаме, няма да ги играем. Падна ми са Бери. Добре, това не е моя профил. Ако чакай, ще мина в... Добре. Има ли Бери? Добре. Той е първи левел, така че... Бери има толкова малко хел в белата. Кам. Айди Крола да го хвана. Кам. Абе нещо, няма чупа кутийките, искам директно да тръгна. Ела, Спайк, ела. Край с него. Всъщност, по-скоро край с мен. Да. Трябва да се хилна. Оп. И край Спайк. Така. Иди. А то Тиксън. И да. Пропуснах този шот, бе. Така. И това беше играта с Бери. Надявам се да ви е харесал. Да, спинваме. Какво ще ми се падне? О, виждам някакъв епик. Сега Пайпър не знам дали има. Човека има Пайпър. Сега ще подаря. И зареждай. Така, вече ще видим. Да няма Пайпър. Добре, вместо... Добре, пак трябва да въртим. Така. Някакъв хубав. Давай. Дано да го има. Отис няма. Няма Отис. Пак въртим. Добре, тук не трябва да ги има. Какво е това? Дарел. Ето го. Охо, перфектно. Така. Пак. Такива. Добре. Така, Кенджи. Хайде. Дарил, защо бие толкова демидж на първи, на малки левели? Да, пам си мисля, че ще има всъщност. Добре. Аз мога да я доджвам. Аз си играл 2019. Съм експерт. Улял. Ще да умра. Така. По-скоро малко трябва да се хилна. Айде, Тара. Тара, чао. О, колд. Така. Дам. Само трънка ли? Опа, кой е това? Нита. Добре. И това беше играта с Дарел. 23 купи. Да. И това беше от мен. Чао!